Освободи се време за обещаното ексклюзивно интервю с Сузанита. 17-годишната певица излезе от клиника за наркозависими преди по-малко от месец и избра да разкаже своята история първо пред Краси Боев в рубриката му «Нищо лично». Сузанита не скрива нито една подробност от ужасните мигове, през които е преминала, до какво води известността понякога и как розовите мечти могат да се превърнат в кошмари, дано разтърсващо откровената изповед, която ще видите сега, да е ценен урок за всички млади хора, които мечтаят за бърза слава и пари. Се радвам да те видя. Знаеш, така. Цак, цак. Сузанита, дами и господа. Тък му се връща от едно голямо приключение. За първи път ще говорим за един тежък момент, който преживява в живота си. Какво се случи, Сузи? Случи ми се нещо доста неприятно. Всъщност, съвкупност от неприятни моменти. И тогава търсих утеха. И къде я намери? В забранените субстанции. Имам смелостта да застана пред обектива на камерата и да разкажа за нещата, които преживях, за нещата, които така неочаквано навлезнаха в живота ми. И в кръвта ти. И в кръвта ми. Сега как си? Уф. Може ли да кажем, Сузанита сега е чиста? Чиста, да. Чиста, абсолютно чиста, но не мога да кажа, че съм вече независима и така нататък. Това изисква време. Аз само един месец бях в клиниката и не мога да кажа, че съм излекувана. Продължавам на дневен център в клиниката. Ходя през 2 седмици. И много по-добре се чувствам. Перфектно се чувствам, да ти кажа. Но борбата продължава. Борбата продължава. Искаш ли да седнем и да ми разкажеш? Много имам да ти разказвам. Хайде. Заповядай. Преди 3 години започнах с марихуаната, обаче при всеки започва с марихуана. Айде, само тревичка. Нали, пушиш. Обаче в един момент спира да ти действа. И тогава търсиш в нещо друго. Същия ефект. Да ти е още по-готино даже. И да, аз го търсих. И на какво премина? И преминах на по-тежки субстанции. По-тежките наркотици, така както ти обичаш да казваш. Чувствах се много добре. Как си ги намираш? Намирах си. Има хора, които се занимават с това. Когато започнах да употребявам, слагах и ни розови очила. И всичко ми беше розово пред очите. Аз не мислех, че преоткривам себе си, но аз се губих. Все повече и повече с всяка една доза. Кой беше момента, в който осъзна, че потъваш? Не се търсиш, ами потъваш. Когато родителите ми разбраха. Родителите ми разбраха заради това, че бях станала 36 кг. Имай предвид, че аз правих автор на автора. В смисъл, аз правих 6-7 дена, без да спя, без да ям, без въобще нищо да ме интересува. Аз бях в някакъв мой свят. Губих приятели, губих дори семейството си, усещах как губих. Губих смисъла на живота си. Знаеш, аз преминах през много работи след тия наркотици. Сънни парализи, халюцинации, паникатаки, нервни кризи. Виждах дяволи. Както щеш ми вярвай. Виждах дяволи, виждах... Дори починалата си баба видях. Как ме душеше и ме фащаше така за врата и ме души. И аз не можех да мръдна, не можех да говоря, не можех да се движа. Това е в момент или в който заспиваш, или в момент в който се събуждаш. Това звучи много страшно. Много страшно, наистина много страшно. Виждах как е този стол, примерно, ще се движи или въобще нещо се движи около мене. Което не би трябвало се движи. Което не би трябвало въобще да се движи. В смисъл, това е нещо изключително странно и необяснимо. Тези 4 месеца бяха един кошмар за мен. Нашата
разбраха за това, което се случва. Майка ми е много разбран човек, ти знаеш. Да. Майка ми е голям пич. И майка ми седна и поговори с мене. И аз всъщност тогава осъзнах, че аз съм зависима. И започнах да се ровя в интернет, започнах да търся най-добрите клиники за мен, добри доктори, хора, които си знаят работата. Всъщност, колко време продължи след това борбата ти да се откажеш? Ти каза, че тя продължава. Продължава, да. Колко време минаваш през това нещо? Ами един месец бях в клиниката, трета седмица съм извън клиниката. Не е чак толкова много. Не е много въобще, даже е малко. Аз не съм победила зависимостта, но аз няма да се откажа. И ще се боря срещу зависимостта, колкото е нужно. Няма един месец, два месеца, три месеца. Аз имам още желание за употреба, но аз съм по-ината от желанието. Много е важно да промениш средата, в която си употребявал. Мястото, на което си употребявал. Дори в телефона ми, като влезна в галерията и някакви моменти, които съм заснела в галерията ми, в телефона ми, аз се връщам назад, а това е грешка. Не трябва да се връщаш назад, трябва да продължаваш само напред. Сега, в този момент, когато сме седени на това прекрасно място в Лясково. В Лясково, да. Далеч от цивилизацията. Как се чувстваш ти сега? Усещах в клиниката как се зареждам с енергия. Със всяка система, която се влива в организма ми, аз изплувах с енергия. И тази енергия ме пренасочва се към това, което обичам. Музиката. Аз започнах да пиша песни, написах цял албум, започнах да танцувам пред огледалото и се кефих на себе си. Как качвам килограми, аз се кефих на това. Аз се обичам в момента. Наистина се обичам. И обичам това, което съм. Обичам това, което виждам в огледалото. Обичам начина, по който разсъждавам, защото аз бях изгубила всичко от себе си. И в момента се връща старата Сузанита, която е дивата. Има голяма опасност предишната дивата Сузанита пак да те заведе до ръба и пак да паднеш долу. Никога не можеш да гарантираш какво ще се случи в бъдеще. Но аз на тая крехка възраст преживях тези неща. И когато дойде момента за желание за употреба, аз се сещам за тези неща и си казвам, струва ли си? Сега ще ида, да, ще си взема, аз мога да ида да си взема. Същите наркотици, които съм ползвала. След това какво ще се случи? Окей, айде още един път, айде още един път, айде още един път и няма край. Знаеш ли защо си много ценна, Сузи? Защо? Защото си един прекрасен пример за младите момичета, които искат да са като теб. Ако сега се преродя и започна нов живот, аз няма да бъда известна. Ще се занимавам с нещо друго. Сигурна ли си? Да. Ако знаех какво ще ми се случи. Защото на тази кръхка възраст ми случиха наистина много неща. Аз не мога да бъда възпитател, аз не съм родител. И си само на 17. И съм само на 17. Но мога да дам съвет. Когато човек изпитва някакъв негативизъм или му се случва някакъв труден момент, по-добре да поговори с някой, да излее емоцията си, да излее чувствата си. Ако ще идат да взема една чаша, ето, аз съм блъскала много. Помагаше ми наистина. По-добре е така. Но когато започнеш вече с тия забранени субстанции, виждаш как ръцете ти правят някакви неща, които ти не можеш да контролираш. Устата ти казва някакви неща, които не можеш да спреш. И ти си казваш един момент, вау, какво правиш? Това не си ти, това е някой друг. Някой друг човек е влезнал в твой организъм и казва нещо, каквото си иска. Това не е нормално. Обаче, ще признаеш ли, че всичко това ти се случва, защото ти си направила грешки. Никой не ти го е причинил. Да, няма външна сила, която да те е покварила. Това са поредици от грешки на Сузанита. Всеки човек прави грешки. И именно заради това съм тук с теб, защото съм си признала грешката. И съм готова да се изправя пред камерата и пред теб. И пред цяла България, за да кажа аз през какво съм преминала. И именно заради това родителите ми излезнаха публично и казаха, ние се гордеем с нашата дъщеря. И много хора отдолу почнаха. Как мога да се гордеете с тоя парцал, с тоя буклук? Що съм буклук, дъщеря ти също взима, ама не си признава. Сина ти също взима, ама не мога да си признава пред теб. Ние се запознахме, когато беше на 14, а си на 17. Три години по-късно, равносметка пак. Този скандал, с който ти избухна и стана популярна в цяла България, всъщност не се ли оказа някакъв вид болест? Нещо, което те разболя и те докара до тук? Не, това е Сузанита.
Именно заради това Сузанита изгря. Точно защото се облича по този начин. Точно защото разсъждава по този начин. Защото има различна гледна точка към нещата. Аз съм научена да не чета коментари, знаеш ли? Аз съм научена да не се влияя от мнението на хората. Аз бях много тормозена в училище. Аз бях вечно обект на подигравки. Затваряха ме в туалетните момичета и им казват: ти си на Рухамора дъщерята, ти имаш пари. Дай си всичките пари сега. Имахме едно момче аутист в класа. И аз бях приятелка с него. Именно заради това ме отбягваха всички от класа ми. Но знаеш, мен не ми показва, съм човек. Някак си има някаква граница между личния ми живот и между живота на Сузанита. Каза граница. Не прекрачи ли границата? Признай си, помисли си. Прекрачи граница, защото пак аз така пожелах. Защото аз обявих... Знаеш, ако не бях обявила публично в Инстаграм, че взимам наркотици, никой нямаше да знае, че взимам наркотици. Но аз пожелах. Преди наркотиците, не прекрачи ли границите на нормалността? Не. Представи си сега тотално да скъси с този имидж. Да изтеглиш хиалурона от устните си, да заличиш някои от татуировките и да се обърнеш към образованието, да потърсиш изход от ситуацията в образованието, да започнеш да учиш. Аз продължавам да уча. Ама истинско учене ти говори. Абсолютно истинско учене. Наистина ли учиш? Абсолютно. Аз съм 10-ти клас, уча си. Идват учители у нас да ми преподават уроци. Не смятам, че ставам само за пеене и да излезна на някоя дискотека и да изпея между гърдите, но... Такъв ли текст имаш? Да. В душата. Няма ли да ме питаш кой е между гърдите, в сърцето ми? А, то в такъв ли смисъл е? Кой е в сърцето ти? Имаш ли си човек, който те пази от... Имам, да. Имам, той... Синици, сини очи. Наскоро направихме една година и чувствам се цяла. Когато беше на върха, имаше много приятели. Когато падна на дъното, останаха ли тези приятели? Имаше ли някой подали ти ръка? На едната ми ръка се броят хората, които мога да рева и да им кажа ела. Те ще дойдат и ще им рева на рамото. И ще им споделя какво ми се е случило. По-добре е да седиш с един приятел на маса и да можеш да си кажеш всичко, отколкото с 20, 30, 50 лицемери, които не можеш да си кажеш нищо. Скандалната Сузанита беше всяка вечер на участие. Лично съм го видял с очите си. Всяка вечер в различно заведение в Студентски град. Всичкото това бяха хонорари и пари, които ти дойдоха в ръцете. Какво направи с тия пари, които изкара тогава? В принцип не обичам да казвам, когато правя добри дела, но отидоха за... Помагах на някои хора, които имаха нужда, дечица. Направих много добри дела с моите пари. Останалата част от парите отидоха за наркотици. Каква ще си на 27? Айде, защото гледам, че... С две деца, с мъжа ми, с сините очи и с един хубав дом, уютен, успяла, пишейки новите текстове, с един салон за красота и с много успешни проекти зад гърба си. Това ли е? Да. Това е? Не искам нищо повече. Но не е толкова скандална, нали? Защо? Защото ще имаш две деца. Аз ще науча децата ми, че в живота реалността е много по-различна от това, което си пред камерите. Лошото е, че повечето хора това, което виждат в теб, искат да го пренесат личния си живот. Да, това е грешка. Това, че съм скандална майка, примерно, нали, с две деца, не означава, че съм лоша майка. Мога да дам всичко за децата си, но пак мога да си кълча задника пред камерата и да не ми пука. Дали няма да мине някоя година и да се почувстваш изхабена? Аз се чувствах изхабена и празна, когато употребявах. В момента се чувствам по-заредена от всякога. Това е живота. Няма определена възраст, в която да казват: ей, от 18 до 23 ще имаш лоши моменти.
после ще си изхабен. Няма как да стане това. В живота това става от най-неочаквано нещата. Кога се почувства засрамена от себе си? Няколко дни преди да влезна в клиниката. Когато изрекох много лоши думи към хората, които са ме отгледали. И чувствам срам. Но ти е познато това чувство, нали? Не много. Много рядко съм изпитвала срам. Искам да се извиня на дядо ми и баба ми, защото прекрачих границите. И два дена по-късно аз влезна в клиниката, защото си казах, не, това не може да продължа. Дали пък след като ти се случи това, излезна от клиниката, чувството на срам понякога няма да е полезно за теб? Малко повече да се срамуваш. Успявам. Знаеш, на този етап мога да благодаря на хапчетата, които взимам. Всяка сутрин и всяка вечер аз имам хапчета. Антидепресанти, успокоителни и така нататък. Тежки хапчета. 3 месеца ми е лечението. Да, имам още моменти на кризи, които крещя и викам и така нататък. Но след кризата аз се извинявам. Много е важно да се извиниш. Научи се да се извиняваш. Научих се. Аз нямах извинявай в речника си. Нямах благодаря в речника си. Нямах моля, подай ми, еди, какво си. Нямах в речника си. Но откакто съм с сегашния ми приятел, аз ги имам, защото той ме научи с любов, ме научи към тези думи. Любовта учи на много рано. И умея да балансирам нещата, защото аз бях потънала в най-дълбоката яма. Аз бях в гроба. Буквално бях жива в гроба. И не знаех как да се измъкна от това. Наистина не знаех. 4 месеца ми отнесе да разбера какво трябва да направя. Кое е правилното решение? И аз го взех и в момента съм абсолютно чиста, нова.